С какво се занимавате вие? Tonight, I have something very special and very dangerous planned for you and the people of Bulgaria. Ние трябва ли да се притесняваме по някакъв начин, като многоуважаемо жури? I think you can trust me. Много странна сцена е наредена за твоето изпълнение. Какво точно ще правиш? Instead of telling you what I'm going to do, I'd prefer to show you. Добре, покажи ни, вълнуваме се и дори се притесняваме. Аз съм тук, няма страшно. Ще ме убиват ли? Не, няма да убива никой, аз ще го заколя. А що ме опаковахте така? Ами, защото хладно стана, северняка дойде. To make this work today, I will need, from the jury, 2 of the bravest. Приятели, за вас ще го направя. Да, моля те, Нико. Can step forward. Леле! And we've already found one person who's the bravest in our presenter. Please, welcome to the stage. Детето ми! Ма вие сте с предпазни средства. Аз мога ли да се откажа? Не. Фанали сме се на хорото. Това не е нормално предаване. Не, аз ти казах да не участваме. Ти Да иска да майка. убият син пред майка му. Галена? Каза ми да го държа здраво, вече не ми харесва. Та краставица, къде ще му я слагате? Пепа, вече съм убеден, че си по-умния от двамата. My mother is over there, you see? That's my mother, yeah. I promise to keep them safe. Yeah. Please! Just do it gently. Какво извади? Той няма да вижда ли, бе? Кой няма да вижда? Ма той си слага 2 работи на очите. Nunchaku, please. Какво поиска? В нунчакото. Моля? Какво му донесохте? Нунчако. Judges, don't move. Lights off! Османяк, какво направи? Леле, ще стреля по Галена. Не е по Галена. Ай! Не оцели. Галенче, защо излезе, бе, мило? Katana, please. Какво? Какво? Чакай, че големи проблеми имаме тук. Оле, ще коли детето. Внимавай, бе! Чакай, не, Оле-ле! Ай! Вой, как реже? Какво? Чакай, че заваляха проблемите. Да не работи строителство в Англия! Айде, вземи го той. Внимавай, моля ти се. Не, стига, моля се, виж, ще дойдеш кокалене, ще хапнеш нещо. Оле, Боже Господи! Стига толкова! Чакай, бе! Браво! Бяхме те намразили цялото семейство, но сега ни стана много симпатично. Вие, приятели, какво мислите? Ето Галена да каже. Аз, докато си хапвам хубавата диня. Аз още не мога да говоря другите. След малко ме питайте пак. Господин Вергов, какво смятате по въпроса? Ами, вие не оцелихте нищо. Поздравление за това, което направихте. Аз изтръпнах
2 пъти със сигурност, когато бяха моите колеги от журито. Много странно как и с маската, и с закрити очи виждахте къде е балона. Тук има някаква измама. Не виждаше, аз пробвах очилата наистина. Как ще оцели балона? Some things seem magical, but each is the product of a lot of hard training. Да, много съм впечатлена. Аз преспокойно мога да кажа, че дължа живота си на вас. За което съм ви изключително благодарен и за това, че номерът ви беше, според мен, повече от успешен. Нека да си кажем нашето мнение Сократце. Юли. Yes. Галена. И от мен имате да. Кате. Аз ще ви дам да, ако ми обещаете, че следващия път няма да позволявате на синът ми да ляга там и да го удряте с чук. I promise. Да! От мен също имате да. 4 пъти да. Вие продължавате напред в следващия етап на България търси талант.